Айде. Духай! Браво! Muy bien. Станимир! Станимир! Дай едно бесо на Джеси, дай едно бесо. Станимир! Станимир, дай бесо на Джеси, Дай едно бесо на Джеси, бе. Той е ръката. дай бесо, Миро, дам бесо. Браво! Дай бесо. Станимир, дай бесо, мами, на Джеси por su cumpleaños. Que tiene cumpleaños, mami, dale. Той бесото му с пари. Снимам сега. Къде го, но аз не го знам. Той там го се... Чакай да направи снимка. Ела насам да ти направи тази снимка. Двамата само. Качи ги на дивана, на дивана. Чакай. Миро е сега, мами, чакай. Чакай да ни направи една снимка на двамата. Айде, бе. Там бе, чакай, той как ти го дава, на. Ти го дава за... Миро, не, мами, не. Ела, че те двамата първо, мами. Чакай да ми натам. Айде, отвори го. Слънцето много. Обърнете се нататък да ми направи снимка, че ги скараме и после ще дадем и за Джесика за албума. Целувайте се, целувайте се. Айде, айде, цунка. Така нататък да мога да гледам. Целувайте се, баба. Дай, целувайте се. Гледай ти мене. Нека се целуват. Браво! Айде, сега целувайте се. Ай сега, Сунка. Айде, цунка. Чакай. Ох, мами. Ай сега. Цункайте. Ох, за всички баби. Мамиле. Айде, дай на Джесика регал. Моя нещо... Айде сега да... ти соли! Тънто. Чакай, мане, да... Абе, маница, тя си ги хвана, това не е на бе. Той помага, бе. Лек. Падна. Дай ги на нея, бе, това са нейни, ти бе, тя трябва да ги види, бе. Долу падна това, бе, още има, бе. Но пасанада, той помага, бе. Миро! Айде на... Иване, снимай ги Да видим какво снимай. са. Аз какво Дай сега ти, айде. Чакай, Виктор на Хана Монтана и на Мики Маус.